Нашият специален гост днес е Мария Бонева. Тя наистина преживя много. Преди малко повече от 7 години бе залята с киселина, сядна киселина в лицето. Варварски акт, друго не мога да кажа, който те разрушава не само физически, а и психически. Това е престъпление, с което може да бъде буквално убит духът на една жена. Сега обаче Мария може отново да нарече своя ден прекрасен. Как успя да се пребори, кой помогна, какво й даде сила, ще разберем от самата нея сега. Здравей, Мария! Здравейте! Като казахме за голямата усмивка, сигурно надявам, точно с нея ще влезеш. Заповядай! Благодаря. Искаш ли кафенце да ти направя? Да, може. Благодаря. Да, може. Захар? Не. Имаш много поздрави от Ангел Енчев. Той каза, че не само твой приятел, а и така подпомага твоята кауза, свързана с дечицата. Да, Ангел, освен че е невероятен човек, той много ми помага в моята дейност с асоциацията. Дори на така последното ми събитие той беше един от най-активните дарители в благотворителния търг. Тоест той не е лекаря, който само ми помага, но и винаги ме подкрепя във всяка една такава инициатива. Благодаря ви много. Основната ти кауза, особено напоследък, е създаване на една по-сериозна справедливост срещу това зловещо престъпление, заливането с киселина. Какво направи преди около 2 седмици? Да ни разкажеш за тази кръгла маса. Ние долу-горе от 1 месец работим така много сериозно с правителството, защото за мен е много добре, че имат тази воля те наистина да променят нещата, защото за всички е ясно, че 24 случая за последните 3 години вече си е направила епидемия. Най-вече станахме активни заради случая в Благоевград, защото двете момичета просто... Хубавото при тях е, че тяхният извършител и поръчител са хванати. Тоест сега е момента ние да покажем на цялото общество, че в крайна сметка да, ще има наказание и това не може да продължава. И какво е наказанието все пак? За този момент се водеше нещо почти като лека телесна повреда и дребно хулиганство. Да, за жалост до сега беше така. И тъй като по новия наказателен кодекс нещата се увеличиха вече двойно като присъда. Но лошото е, че въпросните двама извършител и поръчител са към стария наказателен кодекс. Т.е. в момента, в който те са установили. Какво трябва да бъде кажи сега ще разберем какво ще бъде делото след 2 седмици. И тук има така един момент волята на съдията. Неговата лична съвест. Така че смятам, че всички заедно, когато в съда се изкажат момичетата и съответните свидетели, той ще преспи и ще каже, да, това не може да бъде с просто лека телесна повреда или с условна присъда. И всички се надяваме да има ефективна такава. Това е всичко друго, но не е лека телесна повреда. Нека да си припомним какво се случи на тази пресконференция, на тази кръгла маса. Болката е жестока, просто... Миризмата на развалени яйца вече веднага ми беше ясно, че това е киселина. Това посегателство върху личността е много лично. Липса на кураж, липса на достоинство. Хората, които вършат тези неща, на пръв поглед изглеждат като всички други. Медицинара не е само външно. Един непрестанен страх, точно като Франкенщайн си. 22 срещу 23 юни 2005 година. Лято. Беше се скрива за тази колона. Плесна ми го, даже си изпусна буркана. Бутна ме, даже си мислих какво ли иска още да ми направи и избяга. Вървейки напред, той изведнъж изникна от дясно на мене и в момента, в който вече сме един до друг, то става за секунди, то ме залива и болката е жестока, просто... Първият мисъл ми беше, че вряла вода, защото усещането за нещо много горещо и много вряло. Много пъти ме питат много ли боли, да ви кажа честно, болката е може би секунди, защото от тази топлота ти буквално изтръпваш целия, нищо не усещаш. Много време ми трябваше да свикна. То не е само окото, те нещата са комплексни. Кърпата, съдирата, точно те дерат, за да те спасат. Аз бях на 28 години, сравнително хубава жена. Сега разбирам какво е, когато преди ми казваха, Мария, имаш страхотна кожа, страхотни очи, страхотни зъби. И след като ти се случи едно такова нещо, ти казват, системата е такава.
Това беше част от филма на Миролюба Бенатова, който тя направи за 3 от случаите. Един от тях беше ти. Наистина кадри, от които аз лично настръхвам. Имам чувство обаче, това се случва твърде често. Ти самата каза, превръща се в епидемия. Толкова ли е лесно да се здобиеш с сярна киселина и да посегнеш на нея? За жалост е лесно и за жалост хората, които го поръчват и които го извършват, виждат, че това е много бързо и много безнаказано. В същото време има невероятния ефект. Защото за мен това е поръчковото убийство над жените. Тоест, искаш ли да се върнем към твоята история? Да го разкажеш лично? Какво се случи всъщност през есента на 2002 година за тези, които не знаят? Надали има такива, които не знаят, защото аз понякога имам чувство, че правим реклама на тая киселина, но пък съм щастлива, че в голяма част от моите интервюта, говорейки, че трябва да се миеш с вода, успях да помогна на 2 от последните случаи и на момичетата от Благоевград и на Петя Стаевска, защото поне направихме някаква превенция. Ако това ти се случи, да знаеш каква е първата помощ. Да. Ами какво ми се случи? След един хубав, прекрасен ден, какъвто по принцип за мен е деня, аз бях на работа, имах своето така доста усилено работно ежедневие, защото подготвяхме конкурса Мис България. Тогава Дарина Павлова, нейната агенция Мегаталант, правеше тези конкурси в България. Ти работеше за нея? Работех за нея, бях рекламен мениджър, след което вечерта, прибирайки се за вкъщи, тъй като нямах възможност Ангел да ме пребере по-рано от работа, аз си хванах такси и малко преди да се пребера, чух стъпки зад себе си, обръщайки се, просто това се случи. Много бързо. Хубавото беше, че се обърнах на време и някак си моят извършител беше 200 пола по-от мен и всъщност, листвайки ме с тази киселина, той ме плиснал долу нагоре, с което може би до някъде имах шанса да не... Да, видях го. Ние имахме един контакт, може би около 1-2 секунди, в които се гледахме в очите. Просто така се случи. Можеш ли да познаеш сега очите му, ако ги видиш? Със сигурност мога да ги позная, но хубавото при мен е, че аз съм от хората, които когато имам някаква лоша емоция или лош помен от човек, просто не се стремя да го запомня и защо така да го държа в съзнанието си, да го игнорирам. Ако го срещна, сигурно ще го позная. Най-малко той ще се притесни. Според мен проблема не е когато жертвата разпознае извършителя в един такъв момент. Проблема е в извършителя, защото колкото и да си лош, има една съвест, която тя не ти дава мир. Поне аз така си мисля. Ти прости ли му? Ти? За да се справиш с болката и за да вървиш напред, трябва да простиш. В смисъл, смятам, че това е начинът, защото ако живееш с някакъв гняв и омраза вътре в себе си, ти не си полезен нито на себе си, нито на хората, които обичаш, нито на нещата, които трябва да правиш. Въпреки всичко, заради цялото това преживяно нещо, ако този човек се изправи срещу тебе, какво можеш да му кажеш? Прощавам ти? Ами, простила съм му, защото той, за да го направи, значи е много беден духовно, значи е много нещастен. А ти отговори, че на въпроса защо ти се случи това? Да. Аз имам известна вина за това, което ми се е случило, защото съм много болезнено наивна и се предоверявам адски много на хората. И може би хубавите приказки и звездите от небето, ела да работиш за нас, защото нещата ще бъдат по-добри, ще има по-добра кариера, ще изкараме едни много успешни проекти. Някак си аз понякога подценявам хората. И може би сме конкретни, тъй като ти си работила конкурент на бизнеса с красота. Ами, аз съм работила от 96-та до 99-та в Визаж. Тоест, не съм напуснала тогава Мис България. Не съм напуснала Визаж, за да отида в Мегаталант. Аз напуснах Визаж, последствие 2 години с мъжа ми имахме собствен бизнес. Имахме магазин в Радисън, шиехме си собствена марка дрехи. И чак края на 2000-та година, началото на 2001-та, Дарина Павлова се появи с това предложение. Тоест, аз не съм напуснала едната фирма, за да отида в конкуренцията, нали? Или изнесла ноу-хауто и така нататък. Какво значи да изнесеш ноу-хау? Мисъл, бизнеса в модата и в конкурсите и изобщо в рекламата е толкова динамичен, че не може ти 2 години да си извън този бизнес и това ноу-хау да служи за следващите 2 години. Нали? Въпреки това ти казваш, че си била така много добронамерена и много наивно си гледала на нещата. Получавал ли си заплахи през това време? Не съм заплахи, но имаше така едни написани правила, че едва ли не, когато напуснеш една фирма, ти трябва известно време, нали, да не работиш в конкурентна такава. И за мен е изцяло това е заради професионалните ми качества и заради това, Колко време? Колко време какво? Между едната и другата. Сходна работа. При мен беше малко по-дълъг процеса на договора, но по принцип е редно да не е повече от 2 години, между 2 и 5 години. Ако това е един нормален бизнес, няма да те залецки сигнал.
Абсолютно. Какъв му е проблема на този бизнес? Защо се стига до такъв тип грозна разправа? Аз също Говорим за нямам... бизнес с красота. Да, аз също нямам обяснение. Дори наскоро разбрах, че една момиче от Великобритания, която всъщност е, освен много известна модел, топ модел, тя е и водеща. И всъщност е залята с киселина и аз свързах с нея. Кати Пери се казва, между другото. Кати Пери? Да, и тя е преди 2 години. Да, и тогава не знаех за този случай. Да, и в Англия се дигат всичките точно заради един случай до животна присъда. Или до животна присъда. Да. Не знам какво му е вредено. За мен това е една много порочна психика. Значи при мен това не повлия, защото аз това, което мога да правя, не го правя с лицето си. Аз не съм модел. За качествата, които имам и за връзките, които създавам, на мен ми трябват моите качества като интелект, а не като физика. Физиката понякога е помагала, но в никакъв случай не е било основното. Така че не е било заради конкретно твоята физика, но не. Всички сме чували, хайде да не казвам думата знаем, че бизнесът красота в България е търговия с плът, или поне беше, и че тогава да правиш мис България беше въпросът на това да правиш много пари. Може би в една значителна част от времето от 96 до 2000-та беше така. Смея да твърда, че за периода, в който съм работила за Дарина Павлова, там идеята беше много по-различна. Тук не се търсеше толкова плътското и красивото момиче, което наистина има талант, което говори езици. Защото като цяло конкурс Мис Свят е един политически конкурс. Самата аз, когато бях на Мис Свят... смисъл? Значи там са... Организиране предварително... Има съвсем друго резултати. лоби. Идеята е наистина момичета да занимават с благотворителност. Те са посланници на мира по света. Много стратегически се избират държавите, в които съответната страна е домакин и така нататък. Искаш да кажеш, че тук нещата са решени предварително? Да, абсолютно и категорично. Преди или след 2000-та? Според мен винаги е било така. Защото го постави като граница, пък те заляха в 2002. Да. Постави го като... на предишната фирма. Абсолютно. Постави го като... Излиза. За мен това е обяснението. Постави го като граница, защото идеята на Дарина беше малко по-различна. Тя наистина имаше идеята това момиче да занимава с съвсем други благотворителни инициативи. Тя наистина да бъде момиче, което има някакъв статут в това общество, а не просто поредната известна миска. Да, така е. Но разправата срещу теб всъщност беше атака и срещу нея. След това тя си отиде. Да, дори Илия Павлов леко му пръст. Той каза: Мария, аз знам, че ако не живееш в България, всъщност това е атака срещу нас като семейство. Просто аз бях менеджера и бях лицето на тая фирма. Нормално е, когато трябва да се разчистват сметките, да се направят с хората, които вършат работа. А защо стана така, че... Да, и защо стана така, че... Мисля, че знам. Досещам се, но не мога да кажа 100%. Страх ли те? Има е страх. И смятам, че трябва наистина да си го докажа сама на себе си. Нали, факта, че когато ме заляха, всъщност Мегаталант обявиха една награда от 50 000 лева. Факта, че за 24 часа се обади човек, който даде много правилни доказателства. Факта, че когато застреляха Илия Павлов, всички свидетели се оттеглиха. И ти самата също оттегли показанията си? Аз оттеглих показанията си до толкова, че просто сама срещу многото няма как. И затова реших, че по-добрата посока е. Предпочете да бъдеш... Да, но все пак предпочете да бъдеш предпазлива в един такъв момент. Първо съм майка на 3 деца. Второ, когато трябваше да водя разпознаване и всички останали неща, последствието бях временна и чаках Анжела. За мен това бяха много по-важни неща. И в крайна сметка смятам, че не аз съм човека, който трябва да бъде на заданието за тези хора. Мисля, че те, за да извършат подобно нещо над мен, те си позволили да извършат и много други лоши неща. Рано или късно съдника ще ги осъди. Сега вече имаш рамо и се чувстваш по-силна, би ли търсила справедливост отново? Моята справедливост е когато правя нещата, които правя. Чрез това нещо аз доказвам, че всъщност по никакъв начин те не са ми причинили нищо лошо. Даже напротив. Има една такава стара поговорка: стремей си да ти избудат очите, ти изписват вежди. Смятам, че долу-горе това се случи с мен и това е посоката. Това е новото лице, за което си говорихме в началото, но за да довършим историята е така и зрителите да се ориентират, защото чувството ни за справедливост е това, което ни кара да вярваме напоследък в действията на МВР и да се чувстваме по някакъв начин вярващи отново, че има някакъв вид справедливост в България. Категорично вярвам и аз. Сега, по твоето дело, имаше ли следствие? Намери ли се виновен? В какво състояние в момента това дело? В интерес на истината, моето дело също беше много така активно в началото. Казах до смъртта на Илия Павлов. До тогава наистина следствието работеше много добре. Търсиха се доказателства, имаше изключително много свидетели. След това хората се оплашиха, което е абсолютно нормално. Защото тогава бяха много размирени времената.
Ами няма доказателства. Добре, Имаше да само едно разбирам ли, хванато че- момче, заради което аз отидох научна ставка очи в очи, за да докажа, че не е той. Позна ли Защото- Че не е той човек. Не, той не е той, наистина. Какво искаш да Неговата кажеш майка това, ми че се след обади. убийството на Илия Павлов делото се разсъдва? Ами, просто много свидетели се оттеглиха и всъщност няма какво да Защото? направиш. Защото може би се страхуват. Защото вероятно- престъпниците са на Да, свобода и са били заплашвани. Да. Все още ли е така? Да. Очакваш ли финален удар в момента по своето дело от МВР? Не, защото за мен такъв тип процеси са безмислени. Смисленото е да се борим, това да не се повтаря и смятам, че това, което сме тръгнали с момичетата и с кампанията срещу насилието е правилното. Така е. Аз мога ли да кажа от името на жените, които в момента се ядосват, че ако тези хора са на свобода и ненаказани, те ще продължават да поръчват същото. Ако наказанието е от 3 до 6 години, то ще продължава да се случва. И изобщо какво трябва да бъде наказанието за едно такова Ако деяние? такава киселина и сода каустик се продава във всеки един гараж, в който се продават препарати за чистене, съжалявам, но ще се оставим третия свят по отношение на Започва този тип превенция към престъпления. това нещо. Тоест няма да е толкова безхаберно продаването. В крайна сметка има достатъчно модерни пакетирани вещества, които ни вършат същата работа и без да е сода каустик, защото ти дори ако си я купиш за битови цели, може внучето ти или детето да я пипне, е То много може да по-опасно, стане нали? битов Да, инцидент, да. абсолютно. Ами не, по новите закони няма да е толкова лесно. Нали? За това се бориш. Защото премиера каза с този филм в парламента. И наистина в момента присъдите са двойни. Говориме Двойни за какво присъда, която означава? е била от 1 до 5, в момента са от 2 до 15. Или което е животна много искаме. сериозно. До животна? И до животна ще бъде вече на второ четене в наказателния кодекс, защото няма как. Има една чисто, как да кажа, административна част, която е един път, който трябва да се мине, но в момента вече е двойно от 2 до 15, нали? Все пак това никак не е малко. Започвайки разговора, показахме една твоя снимка, на която каза почти красива жена или как точно се изразява? Сравнително хубава. Сравнително хубава. Според нас изключително красива. Случва ли ти се да Ето те. отвориш така снимките, да ги разглеждаш? Да си мислиш за това, което е било преди? Знаеш ли, Боги, липсва ми само единствено усмивката и не толкова от суета, чисто защото понякога, когато ходя на заболекар, ми е малко трудно, защото аз имах наистина много голяма усмивка до ушите. Но сега я виждам в лицата на децата си. Да. Трудно ми е, но пък знаеш и малката Анжела, която не ме е виждала преди това. Факт, Ето че това ме е само познава. да кажем Да, с това са Дарина части от Павлова, болницата. времето, в което са ти слагали експандери в Америка, за да се разшири твоята кожа и да могат да покрият белезите. Това е Ето, доктор вече е Кристинова. Франция. Която вече така в последствие върна наистина лицето ми. И това е така, тръгнах от България. Част от началото е това. Да, това е след първите. Ето ги експандерите, които и доктор Енче ви показва. Много е тежко с тези експандери, защото се чувстваш... Ето това го, е ангел. Да. Как те прегърна, виж го. Това е след дермообразие, от това си имах много кофти и цикатрикси, просто кожата ми реагира по такъв начин. И пак си красива. За мен красотата е нещо много относително. Дори като остарееме не сме същите. Но когато го носиш отвътре, когато Това е след онова връщането излъчване, ти от Америка, нали? Да, аз не съм доволна от Америка, ако трябва да съм искрена. От операцията, от Да, хирурзите. категорично. Смятам, че в България и в Европа има много по-добри специалисти. Американците имат невероятна техника. Обаче като специалисти в този тип хирургия не са толкова добри, пластични, да, но реконструктивни не. Обещай ли, че доктор Кристинова ще бъде и наш гост, когато дойде тук? Ти знам, че си много благодарна. Средата на март месец за живот и децата, здраве това ще много. бъде тук, така че ще я доведа специално. Аз много съм и говорила за вас, а и ние с нея така започваме тази година една много сериозна инициатива за дечицата, на които помагаме. Дори аз ще апелирам Апелири. от вашето студио. Апелири. Съвсем наскоро, даже ще ви помоля да поканите, трябва много бързо и спешно да реагираме за едно детенце, което има много тежка малформация и буквално е въпрос на месеци да се съберат средства, за да оживее. Тя ли ще се намеси в операция? Ами ще тя до поеме? някъде ни съдейства, за да намерим, защото тя не е с малформации в лицето, тя няма анус. И ходи по голяма нужда през пъпчето. Но лошото е, че много увредена и вече само с едно бъбрече. Тя е невероятна, казва се Кадер и в превод нейното име означава съдба. Това е най-невероятното дете, което съм срещала откакто се боря за моята кауза. И мисля, че всички заедно, дори с СМС от 1 лев, може да й помогнем и тя да се лекува успешно в Германия. Защото Кажи, може би номер или как да помагаме на Кадер? аз предлагам да я поканим в студиото и тя да разкаже своята история Разбира с се, майка ще я си. поканим. Тя на колко е години вече? Тя вече е на 5 годинки, но изглежда много малка. Тя е ето такава кукла.
ще поканим в студиото и ще бъде с нас. Кажи ни повече за каузата. Как и по какъв начин искаш да помагаш? В момента с всички специалисти, с които говоря, значи всяко дете има различен проблем. За някой доктор Кръстинова е човека и ние улеснихме много кауза. Тя по-скоро за лицевите. Да, тя е за лицевите малформации, като започнем от заешки усти, изгарения, тежки. Примерно много често деца се раждат без оченце, трябва да се сложи изкуственост, да се излъже едната половина на лицето, за да започне, защото понякога другата почва да се развива по-бързо. Понякога един клепач, един мускул на окото се оказва, че е много решаваш в цялостната визия на едно лице. Успяхме много да решиме проблема, когато доктор Кръстинова и с нейния екип във Франция оперираме в Токуда болница. Тогава средно една операция на дете ни излиза 1500 евро, което е абсурдно ниска цена, която сме постигнали. Доктор Кръстинова не взема никакъв хонорар. Първо, защото е българка, второ, защото смята, че това е нейната кауза. Но няма как специалистите във Франция, които са офталмолози, има едни лекари, които са лицеви, които отговарят точно, когато има изкривяване, точно не знам как мисля, че се казва лицев. Неврохирург. Да. Не може те съвсем да идват, но идват с много добри цени, които, казах ви, средно излизат 1500 евро на едно дете. Това е самолетен билет до Франция, нали? Тези деца? Имаш ли един номер, на който може да пращаме? Аз направих вече сайт на асоциацията. Много често хора се свързват с нас. Той е двупосочен. Ако имате дете, на което трябва да помогнем, тогава в различни случаи пишат. Сега март месец, когато дойде доктор Кръстинова, тя приема всички случаи, но тя е решаващия. Нали? Понякога има случаи, които трябва да изчакат година-две, защото след едно изгаряне трябва да мине известен период и след това започват реконструктивните операции. Тя решава. И така дарителите свързват с нас. Правиме го с сметка, правиме го с договор дарителски. Много често хората идват при мен, виждат снимки на деца, после контактуват с тях. Всичко е супер. Някак сега се притеснявам от това с СМС-ите. Смятам, че това е само за екстрена кампания, каквато ще бъде за къде. Тоест по-добре трябва да е насочено към конкретни детенци. Абсолютно. Това ли е новото ти лице и на теб към света? Това ли е лицето, за което кажеш, че ти отворил повече смисъл, повече врати? Повече неща си решила? Аз намерих моята кауза. Аз винаги съм, по някакъв начин съм била човек, който е свикнал да помага. Дори на едно безпризорно куче или кота, което донесат децата вкъщи, примерно. Но намерих моето попреще, може би, защото пострадах, защото видях колко е трудно и защото знам какво е да те гледат. Голяма част от моите дечици им се подиграват и всъщност новото, което предстои за 2010 е Министерството на образованието ще ме подкрепи и казаха, да, ние ще направим една образователна програма по училищата, защото децата в по-малките класове от 1 до 8 са жестоки. Много често се подиграват на такива деца и не само семейството, и училището, и средата. Всички ние заедно трябва да им изградим едно мислене, че не трябва да се подиграват на другарчетата си. Толерантност и неприемане. Това зависи от всички нас и заемайки се с тази кауза ти самата, получи съвсем скоро и награда. Заедно с вас. Една церемония, на която бяхме заедно, даже на годината. Повече ценим, защото това е за обществена дейност. Това наистина е нещо много хубаво, което правиш. Истински от сърце, да. Да. Останете с нас и след рекламите, защото идват трите ангела на Мария, заради които да ми е прекрасно. Това са всъщност тези, които може би на теб най-много ти помагат. Да. Преди да ги поканим, ти започна да казваш, че всъщност най-малката не те е виждала никога в предишната ти визия. И ме познава. И казва, това е мама. На снимките от преди. Да, което за мен така е най-добрата рецензия, защото като че ли децата са най-истински, нали? Те са най-искрени. Да, Фани, когато могат да бъдат най-лоши, но могат да бъдат и най-искрени и най-мили. Имахме тук една много трогателна двойка миналата седмица, двама наши приятели, Ники и Велислав. Велислав е претърпял много тежък инцидент и до голяма степен, който няма крака. Приятелството на Ники и желанието на Ники да му помогне и да продължат живота заедно, да го осмислят, до голяма степен това е мотивацията. Аз съм сигурна, че твоите деца са били огромна мотивация ти да си това, което си сега и да преживееш този кошмар. За първи път ще чуем и тази история през техните очи на тези три ангела. Здравейте, в денят е прекрасен днес. Заедно с нас е Мария Бонева. А сега вече тук са и трите и деца, тези, които може би най-много са ти помогнали, заедно с Ангел. Ангелите на Мария, заедно с Ангел. Това са Фани, Максим и малката Анджела. Да. Много се радвам, че сте с нас. Всъщност, когато това се случи с теб, преди 7 години,
Те бяха на колко? Максим на колко беше? Първи и втори клас бях. Първи, втори клас, да. 7-8 години. Спомняш ли си историята от тогава? Спомняш ли си от какво имаше нужда майка ти най-много? Не, тогава те криха от нас, че е била залята с киселина и ни лъжаха, че някъде в болница нещо и правили нещо. Ни лъжиха. И баба всяка вечер ни слагаше снимка под възглавницата и така спахме и чак след един месец разбрахме, че това е станало. Как се почувствахте тогава? Не знам, аз мисъл разбрах, когато ги подслушах за вратата. Те бяха в хола с баща ми. Какво чу? Говореха си, че майка ми е в болница, нали? Аз стих веднага тичайки при брат ми да му кажа. И той се стресна, чухме да слушаме. И в същото време вече влезнахме. И те криеха от нас. И на следващата вечер, когато дойде Леля ми, сестрата на баща ми, Леля ми, и тогава бяхме седнали и имахме разговор и ни казаха, нали, какво е станало така и така. И баба реши да ни изреже по една снимка от вестниците и да ни ги сложи под възглавницата, като... Снимки на... Да, мама, като да я подпомогнем към това да й дадем сили. Да си мислите хубави неща за нея, за да могат да й се случват и да оздравява по-бързо. Да, и винаги след училище отивахме да я виждаме, да пращахме рисунки, цветя. Верно ли, че сте рисували по стените на стаята? Да. В болницата? Имах най-приказната стая. Болнична, най-приказната болнична стая с дъги, с слънца. А Фани, която е болезнено искрена, като ме видя за първи път и каза: мамо, малко си грозничка, ма нали ще се оправиш? И го връщахме всичко на майтап. Не помня много. А когато се върна от чужбина я видя за първи път вече, с оправено лице. И много се зарадвахме с брат ми. Между другото, тя тогава ни носеше подаръци. И ние търчахме с къщата радостни. Си бяхме винаги до нея. Винаги са ми правили комплименти, да. Какво ти казаха тогава? И всеки път ми казват: мамо, много по-добре изглеждаш, сега си по-красива. В смисъл, винаги са ме така мотивирали. Даже сега Макс ви кара, стига с те операции, много си добре, нали? Нали, Макс? А ти, когато разбра чисто по-мъжки, макар че си бил втори клас, ядоса ли се? Какво си помисли? Аз ще не си спомням тогава, да кажа. Не го помниш много? Не. Не помня как изглеждала след киселината. А сега като голям? Защото коментирахме, че тези хора трябва да бъдат наистина много сериозно наказвани. Че не може за това да се казва лека телесна повреда. Така е. А ти вече си млад мъж. Какво си мислиш? Не знам. Как ти би наказвал такива хора? Какво мислиш за такъв тип постъпка? Най-малкото на тях да им се върне поне това. Или до живот нещо строго. Много ли беше тежко това, което преживяхте всички? Да, цялото семейство. Как се чувствахте в училище? Добре. Имаш ли коментари? Не, аз не нямаше смисъл, почех коментарите от 5-ти клас, изпълням. И тогава, нали, всички учители ни питаха: много се гордеем с твоята майка, тя е една силна жена, и ние също така се порадахме малко, нали, но децата нито подиграх, нито нищо сме имали. Винаги, когато мама била в предавания или интервюта, и винаги са ни попитали нещо и са ни казвали много по-зали да я пращаме. И така, всичко било окей. Гордете се с нея и то основателно. Да. Един ангел те е лекувал отвътре. Да. Защото, може би точно в средата на периода, когато ти е било трудно, си забременяла с нея. Да, Анжела, ние си я носим от Франция. Тя е нашата парижанка. Бяхме с тате там на една операция. И така, тя е много специална, наистина, защото се появи много неочакван момент, но пък мисля, че ми помогна, защото малко така се бях пренавила. Операции, някак си бях поставила така цел, едва ли не за много кратък период да направя много интервенции, което не беше полезно. И всъщност Анжела ми подейства като едно освежаващо хапченце. Това ли е най-големият подарък, който получи от Ангела? Усмивката. Мисля, че да. Мисля, че тя е най-големият подарък и всъщност тя е нещо, което ни скърпи по-нататък. Винаги има трудности и в никакъв случай нашето семейство не е от най-така спокойното, благо и любовилно. Винаги имаме... Не го казвай това. Да, винаги има проблеми, винаги понякога дискутираме и сериозни неща, караме се, наказваме се, но това са нормални неща. Да. Много хора, когато преживяват някакъв такъв тежък инцидент,
техните мъже се изплашват, да го кажа честно, и просто заминават. Аз това не мога да го Какво повярвам. направи Ангел? Как остана до теб? Как тази любов те върна? Аз не мога да го повярвам, че това е факт, защото смятам, че двама души, когато са заедно, те не се обичат само заради едната физика. Тогава какъв е смисъл от всичко останало? Да. Ами не знам, аз смятам, че аз нито за миг не съм си мислила, че той ще ме изостави. Много хора са го споделили и са се притеснявали. Някакси за мен това е супер нереално. Вие какво си мислите за него? Наричате го татко? Да. Сега малко са на нож, защото той е по-строги. Така трябва, защото един татко трябва да създава дисциплина. А истината е, че всъщност той е втория ви баща, а след инцидента той осиновил и двамата, и Фани и Максим. Не така. Ами да, в още линия се получи, че в един месец го дарих с 3 деца. Анжела се роди, пък тогава излезнаха документите за осиновяването. И те да кажат. Може би се притеснявате и вълнувате. Ако знаете вкъщи колко са стати, иначе само в студиото вече. Имате специални поздрави от всички, които са в момента във форума. Аз лично ви поздравявам за това, че сте били до майка си толкова мъжки, а ти толкова приятелски. И малката Анжела, разбира се. Аз естествено бих призовала отново... Питате нещо, моля ви, питайте и нещо. Ето. Анджи! Ще кажеш ли нещо? Нямаш микрофон, мила, за съжаление. Да. Ако искаш, покажи пак на колко си години, много хубаво казваш. Това е. Към камерата. Просто това е положението. За каузата на Мария с лице към света ще говорим още. Със сигурност ще покани момичето, за което ни говори. Много ви благодаря. Защото това са и наши каузи, наистина. За днес приключихме. Пожелаваме ви да бъдете силни и да се грижите винаги за хората около вас. Утре ще говорим за това колко е важно да си ориентиран в правилната посока, що е то кариерно консултиране и как тази услуга се възприема от новото поколение. Специален гост ще бъде доскорошният министър на образованието Даниел Вълчев. Той ще ни разкаже помогна ли му някой да избере правилната посока или лутането е било дълго. На финала ще влезем в играта. При нас ще бъдат съотборниците и враговете на нашата Ива във Форт Бояр, Иван Звездев, нейният съотборник и врагът Петър Бакърджиев. Много приятен враг. Не пропускайте, денят е прекрасен и в сряда.